Пелин Пелин на бръздата. Като заваля дъжд, та цяла неделя. Тихо, кротко, ден и нощ. Вали, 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 напои хубаво майката земя. Падухна тик ветрец, очисти небето и пекна топло есенно слънце. Засъхнаха нивята. Оправи се време, само за оране. Боне крайненецът впрегна пак си вушка и белчо и тръгна след ралото. Нивата му е в един хубав широк валок. От всички страни гора и завет. Земята изпръхнала и се рони като захар. Той размаха копралята и извика. Де, хайде, братя! Ехото се обади живо из гората. Старият белчо замаха опашка и тръгна спокойно. Сивушка, слаба кравичка, два пъти по-малка от белчо, прави усилия и върви успоредно с него. И ето, че се редят бразда, две, три, леха. Тъжното лице на Боне се разведри малко. Той забрави немотията си и подсвирна с уста. Не бързай толкова с белчо, че Сивушка не може като тебе. Хайде, Сивушке, хайде, слабушке, хайде, миличка. Уморихте се, ама какво да ви правя? И аз се уморих. Де, горе, доле. Белчо, изпечен стар вол, пъхти с ноздрите си и пристъпя като някой големец. Дребната Сивушка се напъва с всичка сила. Устата й се отворила. Гръбнакът й се превил на кочияшка. Тънката й опашка се накокръжила. Белчо пристъпи еднаш, тя два пъти. Оплезила език, върви. Наоколо няма никой. Из гората леко шумолят босите нозе на есента и под тях слабо трещят сухи съчки. «Хайде, Сивушке! Хайде, мила!» подвиква Боне и със страх гледа как кравата му все повече се уморява и губи сили. «Стой!» «Хайде малко почивка!» Уморените добичета се спряха. Боне отиде пред тях и ги замилва по челата. Белчо, ти от човещина не разбираш. Умори много Сивушка. Нали, Сивушке? Заговори им той. А Сивушка и Белчо спокойно и безстрастно го гледаха с тъжните си очи и дишаха тежко. От устата на Сивушка капеше пяна. Тя погледна белия си другар. Погледна стопанина си и наведе жално глава. Що, миличка? Кажи, тежко ли ти е? Сивушке, слабушке. Сърцето ти плаче, миличка. И днес да поработим, па утре е празник. Цял ден ще си почивате. Ти какво ме гледаш, Белчо? Юнак си ти. Говореше им Боне, но Сивушка не изправи главата си. Думите на господаря и сякаш не бяха утешителни за нейното болно сърце. Хлътналите й хълбуци тупаха силно и бързо. Краката й трепереха. «Кажи ми, Сивушке, слабушке, какво ти стана?» Заговори оплашено Боне и почна да я милва като дете. После хвана ралото и подвикна. «Да, хайде, да се поразтъпчете!» Белчо се напъна да пристъпи. Сивушка направи усилие да го придружи, но не можа. И той се спря. «Не, хайде, хайде!» викна с висок и ободрителен глас Боне. Ехото из гората живо му се обади. Белчо тръгна пак. Сивушка направи още едно усилие, но краката й се разтрепериха. Тя се повали, падна в ярема и измуча жално. Боне захвърли оплашено копралята, изпрегна бързо Белчо и застана смутен пред Сивушка. Тя лежеше неподвижно, с протегната шия, с муцуна заровена в ровката пръст, с затворени очи и дишаше тежко. «Стани, Сивушке, стани!» Освободи я от ярема Боне и почна да я вдига за рогата. Сивушка едва му отвори очи. Погледна с молба господаря си, като че искаше да му каже: «Остави ме да си умра спокойно!» И пак замижа. Боне се завайка около нея и не знаеше какво да прави. Нивата, орана-недоорана, се печеше на слънцето.
то едничко гледаше от небето и полека-лека отскачаше от пладне и клонеше зад байрите. Наблизо нямаше никой. Гората беше глуха. Хайде си, Вушке, стани! Виж, Белчо ти се смее! Стани, не шегувай се, мила! Я виж колко е ровка земята! Само за оране! Боне хвана кравата за роговете и полека почна да я вдига. Тя запъна краката си в земята и направи последно усилие да стане. Но едвам се помръдна и отпусна пак болно главата си на ровката земя и задиша по-тежко. Боне седна пред нея, взе на колене главата и па я замилва и зацелува по челото. Не прави така, миличка! Съжали ме! Слушай, само тая нива остана. Да орем, да я доорем, после почивка. До живот няма да те впрегна. Ще порасте твоята малка галица и ще помага на Белчо. Пък ти цял ден ще си лежиш в обора и ще си преживяш. Децата ще ти носят водица с белия медник. Всяка сутрин ще те чешат, ще ти давам кърмило. Ти ще се оправиш, ще оздравееш и ще заякнеш. Нали, миличка? Тогава Галица и Белчо ще орат, а ти ще пасеш на слога. Ще гледаш и ще им викаш: работете, работете! И ще им се радваш. А вечер, като пусна Галица, тя ще те ближе и ще ти вика: добър вечер, стара майко! Стани, миличка! Стани! Хайде! Но Сивушка се не поклати. Нито отвори очите си да го погледне. Тя трепереше като трескава. Боне стана, отчупи комат хляб, посоли го и го поднесе до устата й. На, слабушке, хъпни си! Сивушка отвори очите си, погледна умилително господаря си и пак замижа. Боне въздъхна отчаяно. Погледна нивата, която пръхнеше. Погледна гората, която мълчеше. Погледна Белчо, който пасеше кротко на слога. Погледна слънцето, което бързаше и видя, че е самичък в тоя валок. Че от никъде няма помощ. Той пак се обърна към болната си Вушка. Стани, миличка! Стани, че мечката е в гората. Ще дойде да те изяде. Почна да я плаши той. После взе от колата вехто с късано черже. Наметна се с него, влезе в гората и почна да реве като мечка и да лази на четири крака към бедната крава. Бау! Ау! Приближи се той до нея. Тя отвори очите си. Дълбоко в нейния измъчен жален поглед гореше бесен ужас. Животното вдигна главата си и промоча отчаяно. Но пак не можа да стане. Боне хвърли черджето. Изправи се отчаян над нея, прекръсти се и заплака. Сивушка промоча още веднъж, отвори страшно очите си и престана да диша.